на всички, ще играем Майнкрафт. Трети епизод. И аз трети епизод. Втори епизод с Нел ТВ. И... в момента сме пред Нината къща. Моята палатина. Ама стрял селен. Ти за допълни нещо. Напротив, селото нищо не изстрява селените. Да. Ще ми не витае. Все пак е село. За къде друга да има жителници? В града ли? Днес мисля да правим нещо от пясък. Рела да вземем пясък. Нещо да построим. Къде си? Взимай пясък. Като какво е пясък? Обикновен пясък. Да, какво ще правя с него? Аз ще направя някаква къщичка. Няма ли по-добре сайчка? Къщичка някаква. Добре. Ти колко имаш? За сега. Да. Ми е малко. Колко малко? 10 купчета. 10. Да. А 20... Манче да събираш преди мен. Мисля на 23 ще кача клип, защото тогава ще имам рожден ден. И в коментари, ако искате, пишете за рождения ден. И за на подарък можете да ми направите абонати. И да кажа от сега, абонирайте за мен. Абонирайте се за RexBG, OneWolf и знам две. И вас, ако гледаш този клип, виж само как са бими. Ай, след малко да покажем на хората как са бими. Предпочитам фон сервер, който беше по-удобен според мен за игра. Там... Само трябва да го стигнем пак. Ще го сегнем като трябва и ще го качим. Дърчини от тавана. Аз събирам дърт, събирай пясък. Добре. Защото без това забравих какво е дърч. Дърт. Пръст. Ще направим нещо. Колко имаш пясък? Ще съберат около 2 стака. Нали, трябва да се купим остане. Добре, кажи, тази къщичка голяма или малка ще бъде? Ай, голяма ще направим. Колко да взема, почти имам цял стак. Напред, събери 2 стака. Вече един е изпълнен. Аре, мене имаш 52? 52? Да. Тук между другото стана нещо готино. Ай, отиткай ти да почини да чупиш само пясъка. Да стане някаква голяма дупка. Добре, около 2 стака. Ще ми Да. дадеш ли сега твоя пясък, който си събрал? Къде си обаче? За теб. Ето та. Ето го, че имаш ли пръст? Пръст. Да. Аз в къщата имам в честовиците. Добре, че не ми взима нищо в честовете, аз ще взема тук. Аз тук имам. Да закрием, кой закрием аз? Вече имаме 2 стака пясък и около 2 стака дърт. Съберем. Не против, аз си събирам дърт. И аз вече също събирам дърт, защото аз вече съм готова с 2 стака от пясък. Аз ще събера един стак дърт. Другия, ако съберете. То мене в момента почти има 1 стак. Къщата ми има точно 1 стак. Дърво. Аре, имаме 2 стака. И 26, ай. Почваме. Да. Ела някъде да я разгледаме и селото. Аз руших даже къщата. Къде къща рушиш? Аре, тук ще бъде. Ста. Дай.
3 купчета височина. 3 купчета Да. и от четвъртото ли ще направим таван? Да. Чакай, тук колкото ми останало малко ще го изравня. Три и 4 за таван. Не бе, точно е, тъй. Как ще е толкова ниска къщата? Ти, виж, аз се побирам са. Да не влизат ендерманите. Значи, Ай, давай. слагам. Някаква дълга ще. Да тук ще свиш. Добре. О. Извинете на някакви реклами. Снимам с мобизен. Ето я. Сега как ще го махна? Мисля другия клип вече да видите къщата. И това от мене.